Кой си ти и каква е твоята лична история, която те доведе до тук? Казвам се Димитър и съм архитект и интериорен дизайнер. Завърших архитектура в Техническия университет в Виена и след 14 години в австрийската столица сме обратно тук, където стартирахме Enter Your Plan и успоредно с това архитектурното им бюро. Кой беше момента, в който разбра, че Enter Your Plan е нужен на хората? Още преди 5 години за първи път видях потенциала на визуализирането на плановете в мащаб 1:1. С моите колеги в Виена направихме това, но в бившия ни офис с тиксо и картони по пода. Нещо, което сигурно не беше толкова точно, но въпреки това помогна много за разбирането от страна на клиента и аз тогава видях потенциала на визуализирането на планове в мащаб 1:1. Това, което Enter Your Plan прави, разбира се, тук с най-модерната технология, е много по-точно и представлява един уникален инструмент в ръцете на всеки, който има нужда да го използва. Аз лично вярвам, че потенциалът е огромен за всички участници в строителството и всеки един от тях може да профитира от този инструмент. Имаш ли спомен за първия клиент, който влезе в визуализацията и какви бяха неговите думи? Един от първите клиенти, който дойде, беше една дама, която влезна, попита това ли е моят хол. И ние казахме да, това е вашия хол. И реакцията беше, то е много голям, кой ще го чисти това нещо? Какво не знаят хората за Enter Your Plan, но според теб трябва задължително да знаят? И хора, колкото и да снимаме видеа и правим страхотни снимки тук, нищо не може да замени усещането, когато си на място. Затова казахме, че за абсолютно всички, които искат, имаме демо версии. За нас е важно да дойдете и да го усетите на място. Така че погледнете на сайта и запишете час още днес. Ако можеш да опишеш проекта с една дума, каква би била тя? Една дума истинско. Най-накрая не е нужно да си го представяш, просто идваш и го виждаш.